Здравейте, приятели! Това е новия брой на списание Империо. От заглавната страница е видно, че този брой, ударението е поставено на дълбочинния кантар на XP Deus 2, новите модели на Nocta Score. Интересна информация, която е свързана с метал детектинга. Ето тук е mDetectors.com и програмата за оскъпяване без първоначална вноска и без лихва на всеки един продукт. За кантара, както ви казах, тук може да видите сравнителна информация за новите модели Score и Double Score в сравнение с Ultra. Имате страшно много информация, видеа, QR кодове. Значи, самото начало на списанието е описано, че трябва да си смъкнете приложение за QR код, или ако имате такива вече съвременните телефони има вградението и тук примерно видео ръководство, директно си сканирате и гледате за Score, за новия AquaPoint, Българска асоциация на търсачите на самородно злато и метеорити, Аксиома, много сбрана информация. Може да си проверявате директно с QR кода цените. Ето новости от Golden Mask, Equinox 900, Georadar Tero Video. Това е много интересно. Това тук имате програмки, които може с QR код направо да ги гледате в YouTube как се правят за Deus и за Deus 2. За промиване на самородно злато, новия Tractera 3, информация за новия пинпойнтер, който прави дискриминация на металите. Видео ръководство за работа JPEG, също взето доста интересна информация. Всяка една поръчка, наред с многото подаръци, които изпращаме, ще ги получавате изписанието, както и на всички събори на БАЦ ЗМ през 2024 година. Само цветни сигнали, здраве, щастие и късмет!